Пловдивското село Храбрино, 8 месеца след наводнението, при което пропадна подпорната стена на реката заедно с част от пътя, движението продължава да е възможно само по обходен маршрут. Вижте притесненията на хората в следващия репортаж. За да стигнат до Пловдив, хората трябва да минат или през реката, или по обходния път. Този път е небезопасен, неосветен и създава риск и опасност живота на живущите и преминаващите. Още само на първия завой, в който може да правите 70 метра надолу, защото никой не знае, че там е края на пътя и трябва да се направи десен завой. Според кмета на община Родопи, на територията на която е и Храбрино, рискове няма. До толкова опасен, че той е направен набързо за 3 дни през гората. През реката пък е още по-малко опасен. И двата са проходими. Не на това мнение обаче са хората. Според тях реката може да създаде проблеми. Цялата пръст, която се е срутила по време на бедствието или била изкопана, за да се направи стената, е изхвърлена в самата река и се получава една като тапа. И при първите по-силни валежи или започването вече топенето на снеговете, това всичкото вече тръгва надолу. Местните ни крият, че сега за тях има редица неудобства и се надяват скоро ситуацията да се промени. С колата през реката някой път се връщаме обратно, защото не може да се мине през реката, когато е по-дълбоко. Кога ще го направят, не знам. Нещата отиват към приключване. Останаха обратния насип, който е не кой знае какво, и да възстановим вече пътното платно. От местната администрация обещаха, че до 20 дни пътната настилка ще бъде възстановена.